Привет и добре дошъл! Това е онлайн курсът «Основи на фотографията». Този курс е подходящ за всеки начинаещ фотограф, без значение от възраст или притежавана техника. Единственото важно е да има желание да се учиш и да експериментираш. В тези 15 видеа ще научиш как работи твоя фотоапарат, какво са бленда, скорост на затвора и ISO, какви са правилата на композицията и кога можеш да ги нарушаваш, какви видове светлина има и как да снимаш със светкавица. Също така, каква е разликата между JPEG и RAW форматът на снимки и как да обработваш своите снимки. Преди да започнем всичко това, няколко думи за лектора. Казвам се Георги Казаков и от 2008 година фотографията е моето хоби. През 2015 година превърнах тази своя страст в професия и от тогава не спирам да горя в нея. Снимам много корпоративни неща. Портрети, събития, индивидуални фотосесии, но най-известен съм с разказването на сватбени истории. Така аз наричам сватбената фотография. Всичко това можеш да видиш на сайта ми georgikazakov.com. Но стига толкова за мен. Грабва един лист, химикал и фотоапарата и да започваме.